самолет изчезна от радарите минути след излитането си от курорта Шарм ел-Шейх тази сутрин. Международният ни редактор Любомир Бояджиев с още информация. Любо, към теб. Здравейте! Това, което знаем до този момент е, че самолетът е Airbus A321 на руската авиокомпания Когалимавия. Той летял рано тази сутрин от турския курорт Шарм ел-Шейх с 224 пътници на борда, от които 7 души екипаж. Сред пътниците имало и 17 деца. Той трябвало да лети от Шарм ел-Шейх до Санкт-Петербург, но 20 минути след излитането си той изчезва от радарите. Първоначално не се знаеше какво се случило с този самолет. По-късно обаче египетските власти съобщиха, че са локализирали останките му. Той се е разбил в северната част на Синайския полуостров, една много обширна площ на около 100-150 км южно от крайбрежния град на Средиземно море Ариш. Това, което се знае до този момент е, че самолетът е на 18 години, т.е. не е и стара машината била. Била е в относително добро състояние, не се съобщава за някакви предварителни проблеми, но до този момент се предполага, че може би имало някаква техническа повреда, проблем с двигателя. Първоначално се появиха и съобщения, че може да става дума или за атентат, или за целенасочено сваляне на самолета, тъй като в района на Синайския полуостров действат от години насам радикални ислямисти, които се сражават срещу египетските власти. Тази теза обаче бързо беше отхвърлена, тъй като в момента на инцидента при изчезването на самолета от радарите, той се е намирал на много голяма височина, около 9000 метра височина, което е недостижимо за уръдие от земята. На международния редактор Любомир Бояджиев.